Какво се е случило? Какво се е объркало от една млада родилка, само на 21 години, вместо днес да се радва на детето си, е мъртва? Говоря за този случай от Горна Оряховица, където жената постъпва с просрочен термин, дежурния екип остава в отделението за наблюдение, опитват да стимулират раждане, очевидно не се получава, след което извършват една иначе рутинна операция. Цезарово сечение. Ражда се детето в нормално състояние. Час по-късно обаче жената се влошава и в крайна сметка в болницата в Велико Търново, където е транспортирана, лекарите не успяват да я спасят. Какво се е случило? Можем ли, трябва ли да говорим за лекарска грешка в този случай? По този начин започваме следващия разговор. Преди да прехвърля към Мартин Георгиев, съболезнования на близките и на роднините на починалата жена. Здравей, Марти! Здравей, съболезнования към близките, които са тук, заедно с управата на Горно-Оряховската болница, където е започнало всичко. Започваме с хронологията и какво се е случило, да се опитаме да отговорим на този толкова важен въпрос. Първо с бащата на детето и половинката на починалата Данислава Кристиян. Кога дойде тя тук? Защо дойде? По спешност ли дойде? И в термин ли дойде? Дойде на 20 август за постоянно наблюдение и искане да роди нормално, с нормално раждане. Кога беше термина? На 14 август беше термина. 6 дена е бил просрочен? Да, беше просрочен. Колко време лежа тук? До 26 включително. Или поддържахте основно връзка с нея? Аз и нейните родители. Постоянно каквото знаех аз, такова знаеха и те. Добре, какво ви каза тя като отношение, като развитие на раждането, на предстоящото раждане? Някои се отнасяли добре с нея, някои не са се отнасяли. Казали са и, че се преструва в повечето случаи, когато тя е отишла и казала, че нали, има болки в кръста, болки в бъбреците, болки, нали, където я боли. Те са казали, че тя се преструва. Не дей се преструва, отивай се лягай. Нямам. Тя ми е казала като второ лице. Аз не познавам тези хора точно, които са е казали тези думи. И на вас ли каза същото, че има някакво лошо отношение? За лошо отношение нали, не е конкретно казва, но се е казвали изчака и ще сложим система и сега обезболяващо. След това, нали, като и поставят два дена след, един след други системата, спираме с всякакви болко успокояващи. Ние с едната система ти предизвикваме, с другата то успокояваме, нищо повече няма да ти слагаме. Да стигнем до деня. Когато започва раждането, вие бяхте ли информирани, че тя ще бъде подложена на раждане тип секцио? Значи два дена подред ти поставя система за предизвикване. Не става и вече на 25 вечерта решават, че на 26 ще бъде секциото. Тоест вече 11 дена е просрочен термин, да уточним. Да. И тя се съгласява, подготвя тя доколко... Тя се е подписала, казала да, добре. Да, вечерта ми каза, че ще се накара да подпише. Да. Как протече 26-ти? 26-ти, аз се звъннах 10 без нещо, тя не ми отговори. След вечерта или сутринта? Сутринта на 26-ти. След това ми звънна, стана баба, нали, зарадвах се естествено. След един час пак извъннах, каза, мамо, страшно ме боли. Викам, сигурно не си излязла от опойката. Звънни на звъница, нали, дойда да ти поставят някакво обезболяващо. Много ме боли, затваря и сега ще звънна. И това ни беше последното чуване. Вашия последен разговор с нея? Моя последен разговор беше, звънна ми точно до 12-та, каза, ела да препознаеш детето, защото нямаме брак. И аз когато отидох там да попълних всички документи и една от санитарките поиска телефона ми да го наглася и да отида да снима детето, защото не може да ме пусне при него след като е родено веднага. И просто чувах как стени, как вика от болка. 26-ти и 12 на обед? Да. Добре, доктор Иван Иванов, управителят на болницата в Горна Оряховица. Оттам нататък да продължим тази хронология или ако има да изчистите нещо до момента до 12 часа на 26-ти, след това какво се случи? След 12 часа или преди 12 часа? Сега аз първо, разбира се, искам да кажа, че това е един изключително тежък и шокиращ за всички нас, цялата болница, не само родилно отделение случай.
изключително голяма трагедия и моите най-дълбоки и най-искрени съболезнования на близките за това нещо, което се е случило с това момиче. Както казах, близките тя е преносва, поради което е приета в отделението с идеята да бъде наблюдавана, за да се постигне нормално раждане и да се предизвика нормално раждане. До този момент, което казаха, те е коректно представено и поднесено. След това какво става? Извършено е секцио. По време на секциото не е имало никакви осложнения. Това, разбира се, аз го знам от информация от колегите и анестезиолозите, които са били. Около час след секциото започва обилно кървене, изключително профузно. Веднага започват реанимационни мероприятия, кръвоспиращи медикаменти, кислород с участието на реаниматори, на гинеколози, на акушерки. Колко време е продължила тази реанимация и кога сте решили да я закарате в Великотурнската болница? Доколкото знам, транспортирането в Велико Търново е станало някъде между 12 и 1 часа с реанимобил, с участието и придружаването на реаниматори. Ражда в 10, нека да направим. До 11 всичко е наред. В 9 ражда, до 10 всичко е наред и след 10 започва кървене, в 12 карате в Търновската болница, така? Да. Питат бащата, защо сте закъснели и закъснели ли сте въобще? Може ли се говори за закъснение? След като видяхте, че не може да се справите. Да, разбирам ви, да. В такива случаи трябва да се прецени какъв е рискът за родилката, тъй като самото транспортиране представлява един риск. Тя трябва да бъде стабилизирана, за да може да издържи транспортирането. И документи я пратихте във Великотърновската болница? Етапна епикриза. Да. По моя информация, тя е транспортирана и след транспортирането в Велико Търново е била все още контактна, адекватна в съзнание. Казват, че не е вярно. Хората това... Моята информация. Да. Добре, какво е поставено като диагноза, която в тази етапна епикриза сте написали? Тоест, тя идва с кървене, което е някаква форма, позната ли е била на лекарите като тип придружаващо заболяване, знам ли, отключване на заболяване след раждането? Най-вероятно от развитието на заболяването и от лабораторните изследвания, които са направени по време на инцидента, смятам, че се касае за синдром на дисеминирана интравазална коагулация или така наречения ДИК синдром. Това е едно изключително тежко осложнение, което води до в световен мащаб над 50% смъртност при родилките. Това е нещо ново. Чакайте сега, това е някакъв синдром, който се развива след раждане, после раждането. Точно така, да. Какво включва този синдром като елементи, този като показател? Синдром се изчерпват някои от факторите на кръвосъсирването. В случая фибриногенът е бил 0. Това е причинило масивно кървене внезапно навсякъде. Навсякъде имате предвид не само в областта като родилната, ами и по тялото, т.е. къде още? Навсякъде. Това вече е протоколът от отопасите, ще кажа. Зъби, нос, всички... Това ли разбираме, че имало кървене от всякъде? Тя е кървяла. Точно така. Добре, може би вие имате въпроси, така и така сме ви събрали. Ами, въпросът ми следните. Искам адекватно решение, или по-точно адекватни отговори, не както той замазва нещата, че това било, онова било, защото информацията аз, която имам, която е вътрешна и която е вътрешно разследване, мое се прави, че вашата грешка е прекалено много голяма. Не е достатъчно и не на време извършена... Всичко от до по ваше вина е. Всичко. Вие е просто синдром, няма синдроми, няма неща. Проверете си нещата наново, защото аз ще ви ги проверя. И все пак аз искам да разбера точно кои са били лекарите, защото нямам информация кой е бил екипа, който е оперирал. Защо постоянно се дава информация? Аз съм отпуска. Аз не бях на работа, не мога да дам информация. Кой е екипа, който я
е срязал секцията, който го е извършил. Добре, ако мога да обобщя, искате отговори на това дали има лекарска грешка, която се установява от други компетентни органи. Има вътрешна проверка, доколкото разбрахме, но сте готови и на други проверки. Одит, надзор медицински, питали ли са вече? В такива случаи най-малкото нещо е вътрешната проверка. Разбира се, че ще има проверка както от РЗИ, така и от медицински одит. Разбира се, близките са в правото си. Всеки на тяхно място би реагирал така и те са в правото си да потърсят и други разследвания. Няма как каквото и да е било направено да се скрие. На други въпрос може да отговорите. Кой е бил екипа? Дежурен ли е бил? Не е избран от вас, предполагам? Не е избран. Нищо не сме избирали. Аз не смятам, че е редно в публичното пространство да казвам имената на екипа, който е кил. Разбира се, че ще кажа на близките. Самите колеги са с всяка от тях с дългогодишен опит. Екипа имал ли е опит, не е бил нов? Разбира се, имам пълно доверие в тях и категорично не смятам, че те са допуснали някаква грешка, която да доведе до този случай. Защо когато идваме да видим детето, никой не дойде? През това време, тая седмица, откакто е роден малкия, има ли доктор тук в отделението родилно? Лекар. Аз не видях никой. Само сестри, акушерки. Никой не дойде, освен педиатъра, да разговаря с нас. Защо? Защо? Къде отиват? Отпуска ли са през това време? Хората наистина питат. В първите дни, когато са разбрали... В смисъл, вие как разбрахте? Кой ви информира, че се стигна до летален изход? В Велико Търново ни казаха. Защото ние... Информираха ли ви родители, уважаеми, тя ще бъде транспортирана до Велико Търново, защото има проблем? Ние го му се обариха вече, тя пътуваше. На мене ми се обариха 2 часа и 20 минути, че са я изпратили в влошено състояние и аз попитах, нали, след това, тя добре ли е, как е? Просто състоянието е влошено и я изпратих. Нищо друго. Никаква повече информация от тяхна страна. Кога ви се обариха след това? Ние отидохме в Велико Търново, в болницата. В болницата отидохме в Велико Търново. През цялото време сме стояли от предоперационната зала и сме чакали да видим какво ще се случи. Това са изключително тежки подробности относно... Но разбрахме вътрешни проверки. Вие искате отговори на някои въпроси. Със сигурност одит, РЗИ, които са тези компетентни да инспектират болниците. Това са органите, които ще проверят този трагичен случай. Както разбрахте от правата на болницата, нова информация, развите някакъв синдром, водещ до 50% смъртност при родилките, който означава някакво обилно кървене. Мартин Георгиев, благодаря ти. Ще има проверки. Те ще изяснят действията на медицинските екипи. За съжаление, другото е непоправимо.